Да хави толкова. До края. Търси вътре. Търси вътре. Аз доказа зареда. Нищо бе, дай да врим надолу. А? Ами то като им мерише... Търси Айра. Търси Айра. Той кацна некъде надолу оня, бе. Слазай от татъка по ръба. Айра. Браво, Айра. Браво, Елка. Браво. Ай, Айра. Ай, търси там, търси. Не там, Айра. Търси, търси там. Твоето доде ли, бе? Добре.
Дръпна напред и мога. Търси. Ай, търси. Търси. Айде, търси. Търси. Дай го, моето момиче. Дай, търси. Дай. Дай. Тук, Айра. Айде, моето момиче, търси. Айде. Търси напред, търси. Аз рекох, че ще дойде към мене. Видях. А по-нататъка, като фана, не го виждах от това, от папура. Ще има още, бе, не бой се. Нека живеят. Търси, Айра. Търси, моето момиче, търси. Стой, Айра! Айра! Не! Браво, моето момиче. Браво, Айра. Абе, днеска сме за бой, бе! Какво стана, бе, човек? Какво стана с тия пушки, бе? Така, като не сме ги изкарвали от много време, е бил майката. Търси, Айра, търси, моето момиче. Браво си, браво. Браво, Айра, търси. Търси, бе, търси. Браво, Айра, търси.
Търси, Айра. Дай го. Дай го, търси. Дай го, Айра. Дай. Браво, син. Браво, Айра, търси. Дай го, Айра. Дай го, Айра. Дай си. Ела тук, стой. Ела. Айра, ела тук. Стой. Ай, търси. Оп! Дико, за бой сме! А? Нема, обещавам ти, между нас и си остава. Търси, син, търси. Търси, Айра, дай. Дай го, Айра. Браво, Айра. Дай, Дико! Би му майката, какво става днеска, бе? Абе, кучетата колко вратя тук и то така се измъкна между кучета, да гледай къде се дигна назад. Айде, Айра. Айди. А? Верно ли, бе? Дай, Айра. Дай моите момиче, дай порт. Айра, дай тук. Дай порт. Дай. Айде, Айра. А? Здрасти, видях го. Айра. Айде, моите момиче, търси. Още един ли дигна, бе? Айра. Айде, моите момиче, търси, его отсреща, его. Тя го не е видяла къде е паднал. Тя се кръства писка, па видя ти го момент, че стана с ей. Не знам ако и първи се настояща, нема победа. Айра, виж тук, виж, айде. Ей го там. Дай моите ръчи, дай го. Дай го. Дай, Айра. Дай моите ръчи. Дай я порта. То оттатъка нема да се мина. Може ли? Може ли? Под моста са ние си има просека.
Айде, Айра. Айра, айде, моето момче, дай. Дай я порта. Дай я порта, Айра. Виж. Виж. Ей го там. Дай. Айде. Не бой се, дай. Дай. Леко, ма. Маймуно, ела тук. Я ги коштря, ама сигурно остраи от водата. Я до сега не съм ги вкарвал. Айде! Виж, Айра. Айде! Дай, моето момче, дай го! Дай! Не съм ги вкарал до сега във вода. Айде, Айра! Айде! Айде! Дай го! Дай! Не! Дай! Дай! Търси! Дай порта! Дай порта! Айде, Айра! Да, бе, да. Айде, Айра! Дай го, дай! Трагия, не е такова. Не е влазала във вода до сега. Значи, отде викаш мога мина? Минаваш по моста. Дали се минеш по моста, да минават колите. И от ще минеш отдолу по моста, има път. От една страна там. Има път. То сигурно далеч това. Ами далеч. Да, гойте си на 100 метра. Така, тук сега малко екшен. Минах по един мост, за да прекуся реката от другата страна. Да излезе да извада фазана. Кучето не искаше да влезе. Не съм ги пробвал до сега в вода и явно ги е страх. И тук некъде трябва да... Чай да видя къде да остава пушката. Видях го. Само че дали ще мога? Това здраво ли? Ама не отпъне. Майка ти де, бе, прословут фазан. Поне дивеча прибран. Не е оставен да се похаби. Да, бе, едър мога. Ако опуснеш, дали ще дай при мене пред ръката, няма да. Страй. Майни, не дей да не тръгне по пътя. Не бой се. Айде! Стига! Иди.